Осигури пълна защита за своя дом и спокойствие за себе си с застраховка Любим дом стандарт от Групама. Виж как може да я купиш бързо и лесно, изцяло онлайн, само с няколко клика. Бързо меню на сайта ни ще те отведе на страницата на застраховка Любим дом стандарт с подробна информация за покрития и условия. Избери бутон Купи онлайн и чрез нашия онлайн калкулатор може да персонализираш своята застраховка за няколко минути. Можеш да посочиш дали застраховката е в полза на банка и да избереш своята банка кредитор. Ако застраховката ти е в полза на банка ДСК, е необходимо да въведеш номер на обезпечението и номер на кредит, които ще получиш чрез СМС или своя банков експерт. Попълни основни данни за имота. Не забравяй да отбележиш дали той се намира в район с свлачищна дейност. До някой от полетата има информационни бутони, които да те насочат какво да попълниш. Избери на каква стойност ще защитиш имота си, като попълниш приблизителната пазарна стойност. Системата ти подсказва с минималната стойност, изчислена спрямо типа жилище и района. Ако искаш да защитиш и обзавеждането в дома си или соларни панели на покрива, трябва да го отбележиш. Полицата е безсрочна и се сключва за многогодишен период. Може да бъде прекратена по всяко време от клиента с едномесечно предизвестие. След като са попълнени всички параметри, системата ще изчисли цената на твоята застраховка. За максимална сигурност може да избереш и допълнителни покрития, които да включиш към своята застраховка. Попълни данните за собственика и на застрахования имот. Прегледай финално застраховката. Потвърди и плати изцяло онлайн. Готово! Това е! Бързо, лесно, изцяло онлайн. С Групама. Нещо умно и човешко.